Здравейте на всички зрители и добре дошли отново в канала. Връщаме се с нов клип, ново видео и то ще бъде байк чек на новото ми колело. Искам да ви кажа само преди да почна да останете до края на клипа, защото в края на клипа мисля да ви питам за една идея за видео, да ми кажете в коментарите дали искате да направим такова видео. Айде да започваме! Колелото ми е Marine Quake, последен модел, 25-та година. Предоставено ми от 1001 Bike Parts за сезон 26-та година. М размер е колелото и в момента е мълет. Отпред 29 со, отзад 27,5. Като рамката има флип чипове, с които чейнстея може да си променя дължината и съответно променяте дали ще карате мълет 27,5 или 29. Колелото е алуминиево. Рамката е М размер, както казах, като рича варира според флип чиповете от 438 мм до 444 мм. Цветът е доста интересен. Естествено, най-ми харесва, че е лилав. Хода на рамката отзад е 180 мм, като цялото колело се води по-скоро за байк парк, по-фрирайд. Но аз искам да го предизвикам, да видим как ще се усеща на даунхил и същевременно малко да поразчупим рейсинг карането с по-фрирайд каране. RockShox Boxer, Charger 3 патрон, 200 мм ход, общо взето позната на всички. За първи път ще карам RockShox окачване в живота ми, особено на даунхил. Така че нямам търпение да видя как ще се усеща вилката. Шока Vivid Ultimate Trunion. Ако искате да се посмеете, може да напишете Trunion в Google преводач или в Google и да видите какво значи на български. Тук отдолу е рибаунда и тази врътка много обича да пада. Т.е. тя се вади, но пък с нея можете да си настройвате High Speed компресата, която се намира ето тук, и хидравличния bottom out, който също така е лилав, което много ме кефи. Да, low speed компресията си се врътка. High speed ребаунда се настроява вътрешно. Но за сега това е, което знам за RockShox, тъй като не съм го карала, но това, което съм чула е, че настройваш и забравяш. Направени нещата така, се предполага, че е доста по-лесно за настройка и може би забавно за каране. Спирачките, всички казват, че това са най-яките спирачки в момента на пазара. За първи път ще ги карам. Limited Edition на HS Dominion. Лилавите лошчета, лилавите калипери. Това нещо, тези стрелкички тук са за Zero Gap. Демек ето тук не трябва да има разстояние между двете части на скобата на спирачката. Дискове Galfer, като отзад реших да монтираме по-малък диск, а отпред по-голям, въпреки че до сега винаги съм карала 220 и отпред и отзад, което обаче поне на предишното колело не ме изкефи, защото примерно при удар в камък диска се криви, спирачката почва да дрънчи и цялото колело се чува се едно затваряш шкаф с вилици. А пък за галферите, точно този модел, се носи мит, че се самоизправят. Демек, ако се изкриви, като се загрее, може би ще се изправи, което е готино и искам да го проверя, понеже наистина и на мен, и на механика ми му писна само да изправя дискове, настроява спирачки, апарати и така нататък. Скоростната система е SRAM, както винаги. Аз само на нея разчитам от 6 години вече. SRAM GX, 7 скорости, Descendant курбели и някакъв нов водач на E13, който за първи път виждам и има ето тук нещо да се стяга, да се мърда. Нямам идея още. Каплите са Marine, заедно с главините. Стоковите, както идват с колелото. Главината цъка доста приятно, после ще ви покажа. Ще ги видим как се представят.
общо взето изглеждат доста добре. Тях сме ги обули в гуми Continental с 1001 Bike Parts, като първоначално решихме да пробвам 2 пъти Cryptotal, преден и заден, DH Casing Super Soft. Никога не съм карал Continental гуми, така че това ще ми е сезона, в който ще ги пробвам и със сигурност ще ви дам обратна връзка за това дали ми харесват или не. Доста ги хвалят, така че нямам търпение да видя как ще се представят на трасетата. Отзад, между другото, 1001 Bike Parts ми сложиха Cushcore Insert. Този път реших да карам Insert само отзад. Също така да ви се похваля, че вентилите са ми лилави. Питис. Вътре съм с боза Jaws, ако не се лъжа. Скоба, колче, седалка са Marine. Педалите ще бъдат сменени с други кранкбърси, но друг цвят, ама това ще го оставя за изненада. Кокпита е SRAM Descendant. За първи път ще карам такова нещо. Лапата е SRAM Descendant и кормилото също. Това, което ме изкефи на кормилото е, че е 25 мм райс, което е между 20 и 30. Аз така и не можах да си намеря дали ми харесва 20 да карам или 30, така че съм много за да пробвам как е 25. Срязахме го между другото на 770 мм. Още не съм настройвала агли и такива неща, даже и на спирачките не съм, но както казах, не съм карала колелото. Тук искам да обърна внимание на гриповете. Те са Audi и карам с такива, между другото, още от миналия сезон на Commercial. И това до сега са най-удобните грипове, които съм карала някога, защото ми допадат много от към това, че нито са тънки, нито са дебели и са супер мекички, не правят мазоли, не болят ръце, особено в смисъл не ти се набиват китките и са супер удобни, не се занимаваш с капачки, такива неща, трудно се късат. Това са най-яките грипове. Между другото, в магазина на 1001 Bike Parts има цяла стена с грипове на Audi, цветове, размери, меки, твърди, всичко. Едвам си избрах, обаче реших, че първо ще пробвам тези, които съм карала. Бъмперите също са Audi, като смятам, че най-вероятно ще бъдат доста по-добри от заводските, защото ето тук има едно болче, с което се блокват, за да не се въртят. Демек, слагате ги в позицията, в която искате, стягате и спират да се въртят на мокро, на кал, на прах, на всичко. Там си седят и ви пазят стеншните и рамката от всякакви гадни неща. Има ги също и за Fox вилки, така че ще ви дам обратна връзка и мисля, че това е доста готин тунинг за вилката и за вашето колело. Да, това е мечката на Marine и елхичките от логото. Между другото, това е доста готино, въпреки че е много странно за челото на колелото. Това е цяла плочка с мечка, гора и всичко на нея. По цялото колело има ето тези елхички, които са от на Marine логото, реално. Само, че на логото им са цветни. Но да, има ги тук. Ето тук по целия протекшн за чейнстея. Цялото е на елхички. По скобата. Ето тук е много яко, че пише Made for Fun. Made for Fun, защото казвам, че е по-фрирайд насочено колелото. Не, ще направя ASMR. Marine. Quake. Трябваше да ви питам нещо. Добре, значи имам идея да направим видео Q&A в канала. Само Q&A. Въпросът ми е дали това ще ви бъде скучно. С стори в Instagram, поле за въпроси, задавате си въпросите там и моят камерамен, така добър, на име Валенто Александров, ще ми помогне да снимаме Q&A. Напишете ми в коментарите дали искате такъв клип и как да го направим евентуално по-забавен, защото Q&A май е малко скучно. Благодаря, че гледахте. Лайк, сабскрайб. Пишете какво мислите в коментарите за колелото. Там поршета, голфове, всичко. И до следващия клип.
чорапи.